да направи една хубава снимкария. И сега че е само... Не трябва да се пижнем. Да го пускаме. Добре, отруч. Уха! Ще го така първо да го снимем. Те шарани отдели додаха тук. По рекичката отгоре отдели. По реката по-малко. Тут ръкам Нали си. ти подарих 10 лева? Да бе, да бе. Ай, каси, вземай го. Вземай го. Някой ще каже, че не е възможно. Това снимка ще стане красива, все едно, че слон хващаш. Ти му маля, бе. Айде, пущай го вътре. Айде, давай го с... Леко. Леко. Та с третата ти риба днеска. Първенството байраката да взе. То младо момче, с нощи, кой знае где е ходило. Трета риба и то се над 12, 11, 12. Я го запази, Станио да направи снимки. Не го пускай. Айде, Станио ще си прави той. Станио, се ще прави Станио. Не вярва, пак, бе. То си пише, бе, не вярва. Айде. Айде. Той сега ще баба си да вика. Няма, нищо не му пречи. Нищо не му пречи. Нищо не му пречи. Нищо не му пречи. Абе, нищо не му пречи, бе. Влез го бутни. Влез го бутни с ръка го бутни. Насочи го само навън. Айде, бутай го на... така. Айде. Последно пипане за днеска. Ай, чао. Чао. Тръгна си.